Срещнали се двама приятели на пазара. Единият продавал зеленчуци, а другия си ги купувал. Купувача изненадано казал: „Приятелю, аз добре помня, ти имаш и друг бизнес и водеше светски живот, а сега това, как така?“ Усмихнал се широко търговеца и казал: „Ще разкажа, но не зная дали вярваш в чудеса. Още тогава бях с любимата жена. Оженихме се, но дълго време нямахме деца. Опитахме какво ли не, а деца все няма. Тогава жена ми разбра за една специална жена. Срещнахме с нея и тя ни каза: „Ще си имате деца, но няма да е сред бетон и суета. Ще трябва и двамата да докосвате истинска земя. Чак тогава ще си имате деца.“ Погледна ма жена ми и ми каза: „Нека опитаме и това. От всичко най-много искам да си имаме деца.“ Продадахме си бизнеса и купихме много земя. Първата година беше трудно, а на втората тя забременя. Родиха ни са 2 деца. Сега си имаме 2 момчета, здрави и щастливи. Тогава я предложих: „Ако искаш да се върнем в града.“ Тя ми каза: „Няма да е скоро. Скоро ще си имаме и дъщеря. Сега основният ни бизнес е земя. Имаме си магазини и сергии по пазари. Бизнесът върви добре и най-накрая сме щастливи. И аз,